Какво плеш, бе, майнак? Цигари? Цигари? Цигари пушиш? Да. Как? Еми, цигари. Имаш ли цигари? Не. Искаш да ти дам? Да. Дай ми 2. Вземай 2. Вземай 3, айде. Ти що не дойди с мен на море? На Не плаж? ми се ходи. Що? Не. Кой има там? И аз. Морето кой има? Много неща. Какви? Еми, много неща. Ти спа ли сега до сега? Да. Изморен ли си? Не. И що спиш? Еми, спа. Носи лутей. Кажи нещо, а? Аз утре се заминавам, няма да ме има вече. Така ли? Да. Утре се заминавам. Свърши почивката. Ти какво ще правиш? Нещо ще се да. Ще седиш тук. Да. До година? Пак тук ще си, не? Ще се видим. А? Друго? Друго нещо.